Здравейте! Започват новините в един. Аз съм Асен Манасиев. Тримата сирийски граждани, обвинени за каналджийство след трагедията с двамата полицаи, се изправят пред съда в Бургас. Вчера Омар Аднан беше оставен в ареста за умишлено причиняване на смърт при катастрофата. Той е направил пълни самопризнания за участието си в трафик на мигранти. Днес бежанците ще отговарят пред магистратите за канал за трафик на мигранти. По свидетелски показания, голяма част от лицата го сочат като лице около 20 години, но това е процес на установяване в хода на разследването. В приемния център в Харманли е било едно от останалите обвиняеми лица, като предполагам, че връзката е оттам, именно и познанствата. За Омар също така знаем, че не е едно от най-кротките непълнолетни лица в приемния център. Имаме данни за неколкократни напущания на центъра с оправданието, че е посещавал близки в страната. Лицето участвал с други сирийски граждани в конфликт по повод направена забележка да не извършат незаконна търговия в центъра, в резултат на което са били предприети действия от тяхна страна, от бежанците, срещу служителите на центъра, изразяващи се в нанасене на удари и телесни увреждания с колове и лопатки. Полицията в Бургас задържа група от 88 мигранти тази сутрин. Бежанците са открити в тир с македонска регистрация. Всички са млади мъже от Афганистан, преминали са нелегално българо-турската граница, а тирът ги е очаквал в община Средец. Шофьорът е гражданин на Северна Македония. Той е задържан. Само три дни след тежката катастрофа с голяма група мигранти и смъртта на двама полицаи, инвазията от мигрантски групи в региона продължава. Ежедневно на територията на Бургас се задържат минимум по две групи. От началото на годината до настоящия момент в районна прокуратура Бургас и прилежащи териториални отделения, които са 7 на брой и обхващат от Резово до Обзор, имаме 90 образувани досъдебни производства за трафик на мигранти. Като за последните 3 месеца, през летния период, когато времето е топло и гората ври, имаме над 47 производства с около 430 трафикирани лица. Тирът със северно-македонска регистрация е бил празен, а шофьорът, 60-годишен македонски гражданин, натоварил на главен път в посока Бургас групата от 88 човека с надежда единствено за финансова облага. Обяснил, че с него не са се свързвали каналджии. Са натоварени от завода в Дебелт и оттам вече информация са получили полицаите, са тръгнали след тях и тук ги спират вече. Повечето полицейски коли, нали, 6 полицейски коли тук. Спират ги, вътре около 100 човека, ми казаха, че се и сега изчакват някакво нареждане, за да могат да ги регистрират ли какво в 4-то районно, доколкото разбрах. Шофьорът е задържан и е дал показания, а афганистанските бежанци са отведени в най-близката база на гранична полиция. Само 20 минути по-късно други 53 човека афганистанци пешеходци са задържани на асфалтовия път край близкото село Габър. Микробус с 9 българи катастрофира на магистрала край унгарския град Кечкемет. Един от пътниците е загинал. Трима души са пострадали тежко и са настанени в болница. Останалите с леки наранявания заявиха от Външното министерство за нова. Инцидентът е станал вчера. Задното дясно колело на микробуса се е откъснало и са последвали много удари в мантинелата на пътя, пишат унгарски медии. По информация на полицията в Унгария, българските граждани са пътували от България за Франция. Министерството на външните работи и посолството на България в Будапеща са в постоянен контакт с унгарските власти, както и с пострадалите български граждани. След тежката акция по въздух в Пирин, говори екипажът на вертолета Кугър, който беше изпратен за да транспортира пострадалата туристка. Тя е настанена в столична болница с тежки травми. Ето и разказа на нейните спасители. Акцията по въздух е била изключително тежка, като от екипажа посочиха, че мястото на инцидента, скалите и височината там са поставили на изпитание възможностите на вертолета. На много труден терен беше, на височина от 2400 метра. Просто вертолета беше на пределни възможности. Колегите също бяха на пределни възможности, по сила. Беше невъзможно да се зависва там на тази позиция, защото имаше турбулентен поток и вертолета не се чувстваше много адекватно и беше твърде близко до скалите, понеже наклона беше твърде голям. Това беше полет, който беше на ръба на възможността на вертолета. В момента на зависването това беше параметрът, при който трябва. Не можеше да превишим повече излет на маса и трябваше да ограничим
момента, в който ще извлечем хората, да използваме по-малка височина и по-лесен и по-достъпен терен. В сложната обстановка на място екипажът преценява, че е твърде опасно вертолетът да слиза на мястото на инцидента и затова един от екипажа слиза с лебедка и заедно с планинските спасители местят пострадалата с носилка до терен, който е удобен за снишаване на машината. Риск винаги има, но е разумен риск, който може да се поеме, защото ние отиваме да спасяваме от спасители, да не се превърнем в спасяване. И затова съм тук в тази служба, за да може точно това. Къде се казва, това не е ежедневието, е нормално. Точните причини за тежкия инцидент в планината за сега не са ясни. Екипирана, да. Сега какво е довело до инцидента, дали е имало нужда от повече екипировка и инвентар и познания, не мога да коментирам, не съм бил там, не знам точно откъде е паднала мястото, но така, да напомня на туристите да бъдат внимателни по планините, особено по такива скални ръбове. По скалите при намокрене стават абсолютно хлъзгави и лошата екипировка може да доведе до неприятни последици. Благодарност на колегите от Планинско спасителна служба, защото с тях работим, както и с другите ведомства, полиция, пожарна, с всичките работим отлично. Колегите от Планинска спасителна служба просто са едни големи професионалисти, за които огромно благодаря. Акцията по въздух е спестила на планинските спасители над 20-часова операция по транспортирането и по земя. Нов сблъсък за газа. ГЕРБ и Продължаваме промяната влязоха в спор откъде страната ни получава синьото гориво и на каква цена. Междувременно от Демократична България поискаха разследване за Балкански поток. България продължава да получава руски газ, смятат от ГЕРБ, но на по-висока цена. 100% руски газ и към настоящия момент в България. Но вече не по този кратък път, а ето от тук. През швейцарския, през румънския посредник, представител, директен на Газпром. Значи ние вместо да пазаруваме така, пазаруваме тук с 30% по-скъпо. Предишните управляващи контрираха. 0,7 по 200 евро са 140 евро, плюс 10 евро 150 евро. Те показват фактура за 110 евро. Сега вие ми кажете как купувате газ през посредник с 30-40 евро по-евтино. На пазара има всякакъв газ. Имате един силос с зърно, който да кажем е руски, един силос с зърно, който е американски. Като ги смесите, как може да си вземете само от руски или само от американското зърно си направите хляб? Смятат и, че са направили всичко възможно да се осигури газ за зимните месеци. Но служебният кабинет е изпуснал възможността. От Демократична България препотвърдиха позицията си, че страната ни не трябва да преговаря с Газпром за доставки на синьо гориво. С мечка мед не се еде. В момента, в който Русия, агресор, води война в Украина, ние ще отиваме да преговаряме с Москва. Договора, който имаме, и сега много странни тълкования чувам. Мирославци спряха газа, това е истината. Партията поиска и да се проведе разследване, защо България избра да изгради газопровода, известен като Балкански поток, който е разклонение на Турски поток. Какви бяха причините за това българската държава в лицето на правителството на Бойко Борисов да прекара така наречения руски, турски или както искате поток, за който българската държава плати 3 милиарда и нещо лева, ни няма нито едно отклонение на българска територия. От ГЕРБ посочиха, че за страната ни има ползи, защото получава пари за транзита на газ. Това са хора, които те някак живеят с лъжата. 500 милиона, само да ви кажа, са тия някакви си такси на година. 500 милиона влизащи в българския бюджет. Така че господин Атанасов да вземе да седне и да прочете. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Рекорден брой столевки са в обращение, показват данните на Българската народна банка. Броят им нараства с 20%. В същото време 20-толевките в обращение намаляват с 9%. Според финансисти, една от основните причини за това е нарастващата инфлация. Очакванията са между 30 и 40% от работещите да изпитат затруднения с сметките през зимните месеци. Съветът е от сега да се търсят начини да се изчистят натрупаните дългове. Моят съвет е с хората, особено които не са оптимизирали кредитите, които имат. Особено ако имат някакви бързи кредити с високи лихви нива, по кредитни карти и така нататък. Всичко това трябва да бъде преструктурирано, обмислено. Тези хора ще имат проблеми. Те имат недостиг в момента на доходи, за да стигат до такова кредитиране. И първото нещо е, за всеки човек, който е стабилизирал своите финанси, е да направи така, че да е сигурен, че неговите кредити няма да бъдат прекалено голяма тежест.
за обслужване. И едва след това да се замисли къде да инвестира парите в бъдеще време. Словакия направи още една стъпка към изпращането на изтребители за украинската армия. Вчера правителството подписа сделка с Чехия и Полша за охрана на въздушното пространство на Словакия. Това ще позволи да бъдат извадени от употреба самолетите МиГ-29 и да бъдат изпратени като военна помощ за Украина. Словакия обяви, че има 11 изтребителя, които може да даде на украинците. За да модернизира бойната си авиация, Словакия купи 14 самолета F-16. Те бяха платени преди 4 години, а доставката се очаква през 2024. От началото на руската инвазия в Украина, Словакия е една от най-активните държави в подпомагането на Киев с бойна техника. Вече бяха изпратени зенитни комплекси С-300, няколко хеликоптера, самоходни оръдия и артилерийски системи за залпов огън. Преговаряме с партньорите и съюзниците ни как да окажем помощ на Украина. Мога да потвърдя, че Словакия има политическата воля да изпрати тези изтребители там. Логично е да го направим и да подадем ръка на тези, които се нуждаят от помощта ни. Заедно с Словакия, Полша и Чехия също разчитат на оръжие от бившия Съветски съюз. Откакто започна войната в Украина, всички се стараем да се превъоръжим колкото може по-бързо. Пакистан помоли богатите да помогнат на бедните след наводненията в страната. Правителството обяви, че с собствени сили не може да помогне на всички засегнати и призова заможните граждани да се включат с лични средства. Вече седмици наред тежки наводнения заливат обширни райони в Пакистан. Те активираха и много свлачища. Потвърдена е смъртта на повече от 1000 души, но вероятно много от изчезналите също са загинали. Няма никаква помощ от администрацията. Вижте около нас. Къщите се рушат буквално в момента. Вече не спира да вали 10 дни. Загубихме всичко, което имаме. Никой не може да спаси каквото и да е имущество. Помолих и вчера, ще го повторя и днес. Нека всички заможни хора, които Господ е благословил с голямо състояние, индустриалци и бизнесмени, богати хора от Пенджаб, Синд и Балучистан, да подадат ръка, да помогнат на нуждаещите се в тежък момент. Трима души бяха убити от камион, който се врязал в квартално парти в Нидерландия. Десетки участници се били събрали около барбекю в малък парк. Камион на испанска транспортна компания излязъл от пътя и помел скарата и масите край нея. Полицията обяви, че разследва причините за катастрофата. Партито е било в близост до завой на пътя, което подсказва, че може да става дума за нещастно стечение на обстоятелствата. Полицията за сега не изключва и варианта за умишлени действия на шофьора. Той е задържан на мястото на катастрофата и ще бъде разпитван от полицаи и прокурори. Недостатъчно екипи и техника и хиляди сигнали на ден. Така преминават дежурствата на спешната помощ в София. Екип на Нова изкара едно нощно дежурство с медиците. Ето как протича то. Захария, успешно слушам. Така започва пътят на всеки сигнал, подаден на спешния телефон 112. След като обаждането е прието, то се разпределя между екипите, а лекарите потеглят към пациентите веднага. Качваме се в линейката на дежурния екип на спешна помощ. Минути след началото на работната им смяна пристига и първият адрес. Адрес, който определено не е за спешна помощ, но на място ще прецениме, тъй като отиваме за сваляне на катетър. Времето, което ни отнема за да стигнем до адреса, е около 5 минути. Хората се чудят защо линейките закъсняват. Защото когато обслужваме адреси, които не са наш приоритет, няма свободни екипи, които да поемат в този момент наистина спешните случаи. След секунди пристига и следващият сигнал. 64 годишна жена с болки в корема. Дежурният екип извършва преглед на пациентката. Айде, готови сме. Лягате на кушетката. Оказва се, че възрастната жена трябва да бъде откарана в болница. Пристигаме в Пирогов, където пациентката е приета за лечение. Докато пътуваме, шофьорът парамедик ни разказва как се оттърсва от стреса и напрежението по време на работния процес. Виждам, че съм здрав, прав, даже ходя на работа и това ме кара да се чувствам добре. Въпреки всичко обаче, най-тежък остава сблъсъкът със смъртта. Преживяваш го 15 минути, след това трябва да отидеш на следващия адрес, защото следващия човек има нужда. Оказва се, че зачестилите случаи на катастрофи утежняват допълнително работата на спешните екипи. Един човешки живот
не струва едно форсиране на лека кола. Прекъсваме разговора, тъй като вече има нов сигнал. Този път той е от млад мъж с затруднено дишане след прекаран COVID-19. Нямам никакви звуци от белите дробове, които да те притесняват. С благодарност и успокоение прегледът приключва, но борбата на спешните екипи не спира. Борба за спасяването на всеки човек, изпаднал в нужда. За новините на Нова, Николай Беремлийски. Това е по-важното до този час. Приятен следобед!